Опитвам се да бъда шеф на моя живот, но понякога срещам трудности и изглеждам като идиот. Вярвам само в себе си и в добротата. Трудно бивам повален, аз на земята. Приятелите ми са с мен във всяка ситуация. Преди време бачах на хотелна администрация, а от когато станах рапер, животът ми се промени. Не харесвам политици и гамени, в този ритъм се движа бавно като автобус. За музиката имам много добър вкус. Дядката изкача и ми бута два пакета. Иска да ги продам на някой да излита в космоса като ракета. Куките ме издирват, защото продавам. Не могат да ме хванат, защото внимавам. А с външния си вид непознатите заблуждавам, защото изглеждам като добро момче. Мечтая да се снима в холивудско филмче. Когато бях малък и бягах от вкъщи, майка ми разбираше и започваше да се мръщи. А вече съм голям и искам да си купя кола, вътре в нея да ме чака мацка гола. Днешните рапери не стават за нищо. Най-много уважавам с песнята и бат Мишо. Много съм добър в разказването на вицове. Вече е време да си купя нови кецове. Жокера Битс вече не съществува. Аз се опитам слушателите с рими да атакувам. Още малко ми остава до края. Да съм интересен, ще се постарая, но че ще стане добре, аз не гарантирам. Опитвам се на всяко място да се адаптирам, а едно негро от махлата ми даде съвет: когато изкарам един, да се пробвам за още 9. Венчи е моят псевдоним, с него ще ме знаете, защото съм един. В момента бедността ни завладява, най-много гладът ни притеснява. България е моята свята страна и никога от нея аз няма да замина. Българин съм аз, правя това заради вас. Никога не спирайте да се борите и винаги внимавайте какво говорите. Хей!